Нека да видим сега кой ще е по-популярен. Извънредни новини. Млада момиче на име Клаудия изчезна безследно. На място на събитието е нашият репортер Пенелопе Каракастова. Пенелопе, дали се чуваме и дали се виждаме? Бях предаване от гората с изчезналото момиче. Имаме перука. Имаме голяма пръчка. Но къде е тялото? Извънредни новини. Млада момиче на име Клаудия изчезна безследно. Бях предаване от гората с изчезналото момиче. Имаме перука. Имаме голяма пръчка. Но къде е тялото? Не е тук. Не е и тук. Не е и тук. Тук пише, че изчезналото момиче е русо. Но ние имаме черна коса. Нещо тук намирисва. Имаме заподозряни. Първият е Милен Колев. Ало, Милен Колев. Искаме да се явите незабавно в полицията във връзка с изчезването на Клаудия за разпит. Имаме заподозряни. Първият е Милен Колев. Милен Колев ли на телефона? Вие сте заподозрян в изчезването на Клаудия. Моля да се явите при нас незабавно. Милен Колев. Да, аз съм детектив Родригес. Ти си инфлуенсър и тиктокър, нали така? Може би знаеш защо си тук. Не, нямам идея защо съм тук. Имаме видео как намираш тялото на Клаудия в гора. Искам да се свържа с адвокатът ми. Но когато пристигнахме на местопрестъплението, тялото на Клаудия не беше там. Веднага се обадих в полицията. Невинен съм. Аз съм детектив Родригес. Тялото на Клаудия не беше там. Невинен съм. Знаеш ли нещо за нея? Защото всъщност Клаудия е руса. И всъщност намерихме това. Нещо да знаеш по въпроса? Може да е на Клаудия за клипове. Тя беше известна тиктокърка. Да знаеш нещо за Жозепа. Тя е била последно с Клаудия. Какво? Нямам нищо общо с това. Искаме да ни свържеш с Жозепа. За разпит. Ще се видим отново, Милен Колев. Да знаеш нещо за Жозепа. Тя е била последно с Клаудия. Какво? Нямам нищо общо с това. Мамка му. Ще разбере цялата истина. Какво да правя? Ало, проследява телефоните ми. Обаждам се от стационарен. Разбрах всичко за Клаудия. Трябва да намерим тялото. Не ме интересува как ще намериш тялото. Трябва да го намериш. Полицията е след мен. Имам още един проблем. Искат Жозепа за разпит. Много добре знаеш, че измислиш Жозепа, за да мога да се добера до Клаудия и да я унищожа. Вървя в шибаната гора и откри тялото. Иначе е свършено с теб. Искам всички да са на штрек с тези двама заподозряни. Милен Колев и Жозепа. Има нещо гнило в тази работа. Добър ден, бе, бабо. Ти на кого си чадо, бе? На баба ти си, кавуночка ли си, бе? Така кажи, ние с нея сме много големи приятелки. Бабе, колко е часа, бе? 1:55. Аз съм си изпуснала автобуса, бе. Аз живея там горе. Айде да ми помогнеш с турбите, бе, бабе. Не мога, стара женица съм с малка пенсия. Айде пък аз ще ти дам една вафла. Какво да ти разправям, бе, бабе? Болна съм, с малка пенсия. Пиленца имам си, гледам. Внучката у Англия. Ами ти, на колко години си, бе? Откъде си? Къде учиш?
следваш. Ще следваш ли? Следвай, защото ще си кът мене с 200 лева пенсия. Айде, ние стигнахме. Мерси, бабе. Да поздравиш баба си си, кай. Я да видим каква е стаята. Георги, идваш ли? Я да видим какво става тук. Какво е това нещо, бе? Какво е тая котчина? Ужас! Аз не поръчах ли някаква луксозна стая за 3? Каква е тая стая с едно единично легло? Ужас! Я да раз пердетата. Какво е това нещо? Ей, прахоляк е чудо! Майко! Георги, я виж дали има поне сапуни и шампони да вземем за вкъщи, че направо тук е ужас. Ама има поне още 2-3 туалетни хартии. Ще ги вземем за вкъщи. Георги, събирай. Сами на чанта и събирай нещата преди да сме се изместили. Я кафенца има тук. Кафенца. Слагай от чантите, нима гледай като пули пред майка си, бе. Слагай докато има за без пари, че кой ти дава безплатен обяд в днешно време. Ние сме българи. Мале, Георги, погледни колко е красиво. Ей така, искам да си направя вкъщи хола. Ей така. Красота и половина. Георги, това магазин за плодове ли е? Отивам да взема нещо. Някоя друга ябълка. Идвам. Как може да няма никакви ябълки, бе, човек? Това нали е магазин за плодове? Нито една ябълка. Някакви телефони продават. Да не е ли рано за тая коледна украса, бе? 2 месеца има. Те с англичаните бъркаха. Георги, какво продават там в този магазин лакосте, бе? Знаеш ли? Направо се уморих, краката ми заболяха, отивам да взема едно кафе. Те тук зеленото. Боже, какви са те сцени? Тръгвай. Тишина да се проверим по-бързо или да ни ги нещат към отсъствията. Анатолий тук ли е? Анатолий, не ме прекъсвай, момченце. Августина, дигни ръка, няма архивари думите с ченгел от устата, ей. Вера, Веро, едно и също. Иваничка. Каква Иваничка, бе, да не сме на поляната? Каралаин, тук ли е? Какви са те с килиферчени имена, бе? То не е ли едно хубаво Катя? Каролина? Михаил тук ли е? Михаил? Как така нямате Михаил в класа? И тук пише Михаил. Мен, какво ме интересува, че си Майкъл, бе? Ние сме в час по български език, не сме в час по английски. Хайде, следващи да влизам. По-бързо, че излизам в обедна почивка. Георги, здравей, бе. Защо си пак с майка си, а? Казах ли, че ти вече си голям и можеш сам да идваш на лекар? Какво има? Боли те гърлото. Дай да преслушам. Някой пак ми се струва, че е ял сладолед в студеното време. Я дишай. Имаш бронхит, ми се струва. Чакай. Ало, доктор Георгиева, пращам ти един малък пациент. Да, съмнение за бронхит пневмония. Направиш една рентгенова снимка. Май ще го вкараме в болница, да му надупчат задника, ми се струва. Айде, пращам ти го. Изписвам ти един антибиотик. 24 часа по една. Така отиваш на втория етаж. В коридора навлизаш и отиваш при доктор Георгиева, казваш, че те пращам аз, доктор Тодорова. Лашка другия път идваш на проверка, тогава ще видим колко дни ще ти пишем за училище. Разбрали? И другия път идваш без майка си. Следващия. Good morning, students. Sit down, please. Okay. Проверявам всички дали са тук и започваме да преподаваме по English, okay? Anastasia is here? No, not Anastasia. Anastasia. We're в час по английски. English only, okay? Georgie here? No Georgie. Okay, no Georgie. Къде е Ivan? Нямате... Ivan. No, Ivan. No. Ivan. Peter? Hi, Peter. Don't sleep. No sleep. Steven. Not Stefan. Steven. Heaven. Here, heaven. Как Raya. Not Raya. Говорим само in English. No Bulgarian. Heaven. 100 пъти за домашно. Heaven. Да си напишеш името.